Здравейте, аз съм Виолета Янева или Вили. Бях чувала за Next от Рени, само положителни неща и това ме амбицира да кандидатствам. Обстановката, иновативността, колегите, приветливото и топло отношение. Прецизност, точност, адаптивност. Аз съм уравновесен човек, гледам да запазвам спокойствието и под напрежение. Настроението в офиса. Без отложени задачи за утрешния ден. Да съм спокойна. Енергията. Грешката. Действията. Талантът. Емоцията. Екип. Сърцето. Времето прекарано с любимите хора. Спокойствието и усмивката. Понеже съм човек, който винаги си прави планове, бих искала един път да потисна това нещо в себе си и да събера багажа и да замина още утре. Без значение за къде. Предизвиквам Емо. И колко въпроси? Давай да не кажа някаква глупост.